Вестници Обей фалшифицират новини. Вестниците са създадени от Никола Александров, Георги Георгиев и Никола Веселинов. Ники в президента на Обейландия в момента полага основи на диктаторски режим. Това е последната истинска статия, написана в този вестник. След седмица Ники В ще държи всички медии. С Богом, читатели! Кой ще победи в битката за Обейландия? Днес сме с Марти Диджей, който е завършил политика. Здравейте, Диджей! Мразите ли запека? Ако да, имам перфектното решение за вас. Узо Спорт облегчава запека. Ако пиете по половин бутилка на ден, за една седмица, вече няма да имате проблеми изобщо. Купете 10 бутилки сега, само за 3000 лева. Узо Спорт – решението на вашите проблеми. Здравейте! Има много фактори, които трябва да считаме, за да предскажем правилно кой ще спечели изборите за президент на Обейландия. Тази година обаче е много по-лесно да прогнозираме кой ще спечели. Никив има нещо, което Мопо няма. Това са парите. Никив ще стане президент на Обейландия. С купуване на гласове. Помнете ми думите. Ако умра от мистериозна смърт, знаете кой ме През всичкото това време съм ви лъгал. Съжалявам. Нека да ви обясна какво се случва. Както сте видели, наскоро излезна новината, че вестници Обей разпространяват фалшиви новини. Всичките източници от втора част бяха оттам. Никив стана президент деня, след като направих втората част на докюментарито. 2 седмици по-късно новините се разнесоха. Но твърде късно. Ники Вев вече беше президент на Обейландия. Бързо въведе закони, давайки му пълно правомощие да управлява държавата, както си иска. Гого и Ники, през цялото време са били съучастници във всичко това. Никив е убил тези хора. Мопо е заплашил Никив да се кандидатира за президент и деня преди гласуването да пусне статия за всичките злини, които той е направил, ако не му даде пари. Аз обаче бях манипулиран от Никиве. Аз съм виновен за всичко това. Тонев за жалост вече не е от живите. Никиве е президент. От нищо вече не можем да се предпазим. Нищо не можем да направим. Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux. Je ne veux que ton âme divagant sur ma peau, une fleur, une femme dans ton cœur, Roméo. Je ne suis que ton nom, le souffle lancinant